Господи Боже Всемогъщи, който държиш народите в ръката си и изпращаш мир над сърцата, погледни милостиво към земята ни, разкъсвана от разделения и болка. Излей Твоя благодат, за да укротиш бурите между хората и да уталожиш враждата, която наранява душите. Дай ни дух на смирение, прошка и истина, за да търсим Твоите пътища, а не своите страсти. Нека светлината на Твоята любов стане покрив и утеха за всички народи. Отче Небесни, Ти си щитът на слабите и надеждата на изгубените. Вдигни падналите, укрепи страхуващите се и върни надежда на онези, които живеят сред гласовете на войната. Нека Твоят мир да се издигне като река, която обгръща всички граници и сърца. Бъди близо до онези, които страдат, и изпрати ангелите си да пазят домовете, градовете и децата на този свят. Господи Исусе, Князе на мира, докосни ни с силата на Светия Дух. Отстрани омразата от душите ни и ни научи да вървим в любов и милост, както Ти ни остави пример. Нека Твоят кръст да бъде пътеводител в тъмнината и Твоето възкресение, свидетелство, че мирът е възможен чрез Теб. Промени сърцата на управниците, като им дадеш мъдрост да изберат справедливост и милост вместо насилие. Боже на вечността, ние поверяваме света в Твоите ръце, защото само Ти можеш да превърнеш воинствения шум в песен на мир. Утвърди в нас дух на единство, за да бъдем носители на Твоята светлина навсякъде. Нека Твоят мир бъде над домовете ни, над народите ни и над цялата земя. Благослови всяко сърце, което се обръща към Теб, и ни води по пътя на любовта завинаги. Амин.